Чакайки ударите на Шаран, с Криско мислим да направим едно монополе. И заедно с мама, Маргарита. Теглим картите и през това време чакаме ранове. Ще удари ли, Криси? Да, много даже. Кой Шаран чакаме да хванем? С обицата. Ага, добре. Пожелайте ни успех. Стиван, готов ли си? Да. Не те виждам да бягаш. Тук е рибата. Чакай сега. Задръж само. Маргарита да снима ръна, защото сега ще вземе. Сега ще го удари горе.